Здравейте! Намирам се в местността си Лихляр до Приморско, където до 1992 година е имало много модерна за времето система от кладенци, помпи и резервоари, които са осигурявали водоснабдяване на Приморско за повече от 48 часа при авария. Тази система след 1992-1993 година е била изоставена, съответно всичко е изчезнало, изпокрадено, кладенците са засипани. Ние като представители на бизнеса повече от 20 години се опитваме да влезем в диалог с местната власт, да ги провокираме по някакъв начин тези кладенци да бъдат възстановени и поддържани, но за съжаление бяхме игнорирани, иронизирани и няма да казвам още по какъв начин тези наши предложения бяха отхвърлени. Ето, че сега се задава жестока водна криза и въпреки, че малко сме закъснели, ако местната власт, ако общинската власт и държавните институции се заинтересуват, тези кладенци могат да бъдат възстановени много бързо и наистина да осигурят един от основните ресурси за туризма, а именно чиста питейна вода. Така че молбата ми като човек от местният бизнес е държавните институции да се задействат. Кладенците са тук, има хора, които са работили там, имат спомени как са функционирали, така че нямаме много време това да бъде свършено.